навечерието на коледните и новогодишни празници. Екипът на телевизия Еврокоми инициира кампанията «Надежда за бъдеще», част от по-голямата кампания на Фондация за нашите деца. Тази Коледа чудесата правите вие. Всеки един от членовете на екипа изработи и донесе нещо от себе си тук на този базар. Като тази опаковка за бутилка вино, късметчета с пожелания за следващата 2020 година или прекрасна шапка като тази, която лично аз реших да си купя. Много малко статистика да кажа какво успяхме да постигнем с набраните средства през миналата година. Много сме горди от което. Горди сме за това, че успяхме да се погрижим за 50 деца, които са настанени в приемна грижа, да получат семейния уют и обич, което всяко едно дете заслужава. Също така нашите бебета в детска къща, центъри за настаняване от 7-8 тип, бяха обгрижени и така чувстваха се добре във времето, в което прекараха там. И също така успяхме да предотвратим 28 изоставяния на малки бебенца. Тя е много хубава инициатива и се надявам тя да бъде не само по Коледа и Нова година, когато изразяваме съпричастност, милосърдие към всички, които имат нужда от това. Най-вече за майките, за техните деца, надежда за бъдеще, така сте заглавили тази инициатива, ами през цялата година и мисля, че всички трябва да проявяваме тази частица доброта, някъде забравяйки в забързаното ежедневие, в проблемите или в политическите боричкания, които за съжаление така опосредстват нашето ежедневие на политици. Мисля, че това за миг ни напомня, че все пак сме хора и трябва да сме добри. Господин Стайков, вие защо решихте да се включите в тази инициатива и така дадохте едно огромно рамо на... Всъщност, вие сте човека, от който всичко това зависи. Аз искам да благодаря на организаторите, на моите колеги, на екипа на хотела и да поздравя всички с предстоящите празници, като наистина считам, че е точно такива инициативи в подходящите моменти могат да променят, надявам се, мисленето на хората, а с това, което съберем и да помогнем на много, много, които са в неравностойно положение. Важно ми е да ми разкажеш защо реши ти ли в лично качество и всъщност така увлече всички нас да се включим в тази инициатива на Фондация за нашите деца. Грешка. Ти инициира това и реши да включиш всички нас, а аз естествено последвах добрата идея. Смятам, че подобни инициативи са необходими, не защото е Коледа, не защото предстои Коледа, не защото предстои Нова година, а защото ние като медия, например, като хора, които се показват на екран през цялата година, трябва да дадем добрия пример. Какво е това, което ти си донесла специално за базара? Веднага ви показвам. Това са едни много сладки пиленца, които можех да кажа, че съм изработила сама, но това не е вярно, защото нямах време, тъй като се подготвяме за новогодишната ни програма, но вярвам, че доброто ми намерение все пак ще има добри резултати. Знам, че ръка, която дава, винаги получава. Аз искам само това да кажа, че съм очарован от уменията на колежките и колегите. Преди малко един колега ми направи такава реклама за един кекс и да ви предложа нещо, да направим едно кулинарно предаване. Във всяко направено нещо от сърце е вложено сърцето на автора и е много по-ценно, отколкото да купиш нещо и просто да го оставиш. Винаги е хубаво, когато ние участваме в такива кампании, особено когато става въпрос за деца. Понеже те са нещото, което те са невинните, те са надеждата, те са бъдещето. И особено когато става въпрос за деца, които имат нужда от някаква помощ. И не случайно съществува приказката ръка, която дава, никога не обеднява. Всъщност ставаме богати с това, което даваме. Лошото е, че се сещаме по празници, но нека се случва, когато и да било, нека има такива инициативи. На такива празници светли, които ни предстоят, е хубаво да бъдем по-обединени като цяло и да помогнем на хората, които са в нужда. И по този повод сутринта направих със съдействието на
баба ми един много хубав домашен кекс. Дори не съм се и замисляла да се включа, защото за да направиш добро за някой, който не може да си позволи нещата, които ти можеш да си позволиш, винаги те кара да се чувстваш по-щастлив. И ние трябва да помогнем. Това са и нашите деца. Това е нещо, което всеки би направил от човещина най-малкото.